Здравейте! Вие гледате Мелодии и мелодии и наверно вече сте забелязали, че за начална песен, както казваме тук, за шапка на предаването, избрахме пак ще се срещнем след 10 години. Прочутата песен на ФСБ, на времето взета от италианската сцена като мелодия, беше италианска песен, но хубавият текст е на Мишо Белчев. Една от най-любимите песни, която си остана вечна в нашата рок-музика. А този концерт, който ще видите на стадион Академик, е незабравим момент за много хора, които по-късно го гледаха по телевизията и особено за тези, които бяха на концерта на ФСБ. Пепи Славов, Ивайло Крайчовски и незабравимите Румен Бояджиев и Константин Цеков, автори на повечето от песните на формацията, с всички ефекти, които тогава се използваха, и пушеци, и светлини. Един истински рок-концерт в центъра на София, на стадион Академик. Нещо незабравимо, което, надявам се, ще ви достави удоволствие и тази вечер. Това е един концерт, който ще си гледа с удоволствие, смятам, и в 2096.